мили деца от Ямбол, уважаеми родители! Много ми е приятно да съм тук с вас на този детски празник и да съм тук главна виновница Кака Ели. Кой знае танца Арам-зам-зам? Аз. Знаете ли? Я изтанци. И музика? Не, изпей го. Добре, аз ще пея, ти танцувай. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, кули, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, кули, рам-зам-зам, арам, рам-зам-зам. Запомните ли движенията? Запомните ли? Разгрещих се, хвърлям се царските дрехи. Крайно време беше да станем по-еднакви. Защото? Защо? Към музиката по-бързо. Давай. Готови ли сте? Добре, я да видим сега кой може по-бързо. Айде да видим. Е, сега с патишки. Патишки? Да. Знаете ли? Да? Как е ли? Ще викаме ли танцори на сцена? Повикай ги ти, Енчо. Батен Енчо. От номер 12 до номер 24, нали така? Да, заповядайте. От номер 12 с номерцата на врата. Ела, тук. Ти си номер 40. Ти си 58. От номер 12. От номер 12, за да могат да се качат всички деца подред. От номер 12 до 24. Заповядай. Бързо, всички с номерцата. Хайде, оте, разпълнете се по сцената. Вие сега ще се главните танцори. Ели? Аз? Приготви се за танц. Готова? Музиката. Пускай. Ай всички. Дойдоха ли всички деца? Между другото, може да се потанцувате и вие на място с ръцете пак. Танци за маса пускай. Айде да видим. Пригответе си ръчичките. Да пускам ли? Да пускаш, да, пускай. Крайно време да пускаш. И... О, не! Двама да ви видя, хайде, кой с кого се хваща. Давай!
към всички бащи, вуйчовци и дядовци, които са тук, особено към дядовците, защото и аз съм дядо. Ама тук като го питат как се казва дядо ти, той вика бабенчо. И мен като ме питат как се казва майка ти, кака Ели. Като наближава времето да питат, а баба ти коя е? Кака Ели? Турбано много! Готови за танци? Айде, повтаряйте стъпките. Айде, танците. И аз съм бил някога малък. Не исках да хапна и залък. Как много зло ядо дете. Което и да снимка не ще. Баща ми като хитрец голям се правеше се надорвала. Почуква тропа страшно ръмжи. Облякал на опаки дрехата си ята. Видя който не спи. Ако нагълдам хи-хи-хи-хи. Торвала мисла. Детето казва ми сестри. Чакай я, ей годе. Дядо да го изяде. И даже не трябва да не ме отрази въобще. Танц! Сега да поканим следващата. От кой номер? От кой номер беше? От 60. 62 до 74. Добре. Айде, я да дойдам децата тук, а ако искате родителите, които са с тия деца, да заповядат на сцена. Задължително и родителите, които са с тия деца. Да. Какво искате да продължим по ваше желание? Още танци искате ли? Добре. Обаче, искам да... Искаш да пееш? Аз не мога да пея. Ще да пееш, Ти го сега всички разбрах, аз ти го казвам тиничко. Добре, аз мога да изпея една от моите песни. Коя? Детска планета, ти можеш да пееш детска планета. И нямаше да извикам няколко от мечи тук да пеят вместо мен. А знаеш ли от Замръзналото кралство? Слагам край, слагам край. А да, още не слагам край. Още рано да сложим край. Добре, добре. Кой знае? Който не е бил на сцената, моля да заповяда и който знае детска планета. А я да си направи аз един конкурс. Кой знае жаба Жаборана? Ти ли я знаеш? Ела при мене ти. Друг някой знае ли жаба Жаборана? Ти ли я знаеш? Ела, приятел. И ти я знаеш? Добре, ти съм достатъчно. Жаба Жаборана да дойдат тук при мене. Ела. Какво сега? А ти си пей детска планета, ние сме за жаба Жаборана. Детска планета да дойдат при мен, моля. Жаба Жаборана тук. Детска планета при мен. При мен. Момичета, ние не се ли познаваме? Ели. Това е жаба Жаборана. Аз се казвам Венчо, не съм. Аз не викам на теб. Детска планета да дойдат при мен. Жаба Жаборана са при мен. Детска планета са при мен. Добре, да започна детска планета. Пусни я. Защото... Трябва да пуснем музика. Така ли?